помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Влада, поздравление за третото място. Още в втория старт. Няколко думи, защо Формула Мастър е сравнително непопулярна серия в България, за разлика от Формула 3000, примерно, където караше миналата година? Не знам, аз мисля, че Формула Мастър тук е много бързо популярна, защото в световно ниво тя е много, много известна в момента. Даже по-известна от GP2. Там пилотите са много по-конкурентни, състезанията са още по-интересни, защото има наистина много изпреварване, много интрига. И в интерес наистина много познати ми са, не така, са наблюдавали на живо предаванията и състезанията по Евроспорт, което мисля, че наистина много бързо се развива, дали заради мен, дали че участвам аз там като българин, но наистина много бързо се развива и мога да кажа точно кое е по-популярно, но мисля, че на тази година Формула Мастър ще бъде наистина много по-популярна, защото и там и успехите ни, и класиранията ни със сигурност ще бъдат много по-добри. Има ли разлика в спецификата на самия състезателен уикенд? Не, основно едно и също. В петък са две свободни тренировки с квалификация, в събота един старт, в неделя другия. А що се касае до автомобилите, с които се състезавате? Малко повече технически характеристики. Ми автомобилът наистина много интересен за управление, много е, особено задната му част, много лесно, така да намина, елементарно да се казва, много лесно се презаля. Много е нестабилен отзад, има наистина много добро ускорение и много голяма скорост в завоите. В завоите има по-голяма скорост дори от Формула 3000, което... Значи основната ни идея е да се подготвяме тази година максимално за следващите участие в GP2 шампионата, където наистина много по-лесно да влизаме в Формула 1, защото вече за шампионска титла в Формула Мастър много трудно може да се говори, защото наистина трябва да имаш много късмет и много постоянни класирани, много постоянни подиуми. Но наистина е много трудно, защото пак конкуренцията там е много голяма, катастрофите са много. Колко пилоти са? Значи пилотите във Формула Мастър са 30 в момента, като мисля, че винаги така се получава. Миналата година в средата на сезона имало и повече. Увеличили се повече. Миналата година са били 28, тази година стартираха с 30. Ползвате ли някакви електронни помощници? Единството, което ползваме е като помощници, е радиото, което имаше връзка с бокса, но в самото управление на автомобила нямаш никакви системи за подпомагане, когато няма никакъв тракшен, както в тази година също е във Формула 1. Защото идеята е да се видят пилотските качества на всеки един, пилотските умения на всеки един състезател. Колко коня, колко кубика? Шасито е марка Таутус, мотор е Honda, който се доставя директно от Формула 1 Honda Team. Като мощността му е 2000 кубика и 250 конски сили. Скоростите му са тип 5-6 горе на вулана. В отбора сте трима пилоти от три различни националности. Лесна ли е комуникацията помежду ви? Помагате ли си взаимно или всеки се справя сам, всеки прави сам своите настройки и не споделя с останалите двама? Не, напротив. Атмосферата и съотборниците ми в отбора са наистина са уникални. Те са много добри като пилоти, много бързи и наистина много помагат. Защото няма такива неща, като аз съм, това си е моята настройка. Просто наистина атмосферата в целия отбор е уникална, защото няма скрито покрито и наистина всичко е перфектно. Както някой път аз мога да бъда бърз на определен завой, това им помага на тях. И наистина това се вижда особено на Пол и на Валенсия. И на последните тестове, които има някои части от пистата, просто чисто като стил на каране, аз съм по-бърз там. Други части от пистата, съответно Сергей или Крис са по-бързи. В резюмето на пресконференцията спомена, че победителят в Формула Мастър получава автоматично място на тест-пилот в Хонда. Има ли някакви други примамки, други въдички, които да ви амбицират? Да, има много между първите 8 в шампионата, в края на шампионата има разпределени награди. Награди, имам предвид различни позиции, след това в различни възможности за продължаване на кариерата, в различни серии. Примерно втория получава място в GP2.
третия получава място в Чамкар, като тест. Има най-различни. Просто първия до осми има различни възможности за продължаване на кариерата, което дава борба за всяка, дава възможност и прави шампионата по-интересно, защото всеки пилот се бори за, дори за осмата позиция. Появиха ли се след първия ти успех и съгледвачи във вашия отбор? Започнаха ли да ти отпръщат по-специално внимание? Все пак българин изведнъж още във второто състезание. В интерес на истината, когато направихме този подиум, който много малко хора очакваха, даже на пол, наистина страна просто виждаш едно такова различно уважение по-голямо, защото пак казвам, от тези държави, от които ние идваме, е малко по-трудно да пробиеш този спорт, защото нямаме ние никакви традиции в моторния спорт на световно ниво, което е малко по-трудно, особено във формулите. Да. И каква е програмата ти от тук нататък? В договора ти е записано, че ще караш в Италия и в Формула Мастър. Да. Има три състезания още в италианския шампионат и останалите от International Формула Мастър. Още 6 по 12 състезания, които наистина се надявам да започнем и да побеждаваме, което не е невъзможно. Дори шефа на отбора и моите механици и личния ми инженер казаха, че изобщо искат още от следващото състезание ние да почнем да се борим и за победата. И наистина те са уникално щастливи, защото просто за първи път в тяхната история на JD, а те са отбор от 89-та година, има толкова конкурентни пилоти дори между тях. Защото до сега не им се случило тримата пилоти да са в топ-3, което за тях просто е изключителна радост и имидж, защото много е важно имиджа на отбора, нали също да се защитава. Следващият старт е на коя дата? Следващата ми старт е след 3 дни на пистата Валявунга, на писта, която познавам и която имам наистина добри постижения, дори с Формула 3000. И се надявам там наистина да покажем какво можем и наистина да направим едно много добро класиране за самочувствие. Защото наистина е важно самочувствието. Това има един момент, когато пилота може да изгуби самочувствие от някои несполучливи класирания, но аз мисля, че съм се преборил с това нещо и се надявам да продължаваме същия да се развиваме. Не, просто сигурно ще стане. Благодаря ти, успех. Благодаря. Стискам палци. Мерси. Помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.